Здравей, Джорджи. Какво става? Хубава лодка. Искаш ли си я? Абе, маняк, ти като ме гледаш, дали си игра с лодки, бе? Това на малкото дете от съседния вход си е изгубил, обещах, че ще я намеря, бе. Ти луд ли си, бе? Ти искаш ли балон, Джорджи? Пич, първо не те познавам и второ седиш в някаква шахта по време на буря и си говориш с мене. Аз съм Пенилайз, танцуващия клоун. Вече не сме непознати. Нали? Буквално, брат, това е най-тъпото име за клоун, което съм чувал някога. Пенилайз! Помирисваш ли цирка, Джорджи? Има пастъци, захарен памук, хот-дог и... Алкохол и жени? Те ли са ти любими? Да. На мен също! Брат, изглеждаш ми на човек, който никога не е пипал жена през живота си. Извинявай. Ти искаш ли балон? Отново пак с то балон. Човек, ти да ни дишаш, бе. Какво ти става, бе? Знаеш какво, аз направо си тръгвам, защото ми писна вече. Без лодката? Не, брат, задръж малкия си направи друга. Споко. Ето. Вземи я. Зарежи. Все пак сме 2024 година, всеки има конзола в тях, PlayStation, Xbox. Кой ще се занимава с тези лодки? Ето. Вземи я. Баре, стига ми давал тази лодка, няма да взема. И плюс това ти си шибан клоун, който е действен, никога не е бил с жена през живота си и завинаги ще останеш в тази канавка, да знаеш. Ето. Вземи я. Да го духаш. Братле, няма да мога да ти взема лодката от канализацията. Тук има един заседнал девствен клоун. И непрестанно ме нарича Джорджи.